Историята на Карл и войната за Новоприморско. След събитията около Фор Еврика, започва нова глава в историята на Новоприморско. Градът вече не се бори само с обикновени проблеми, а с огромни конспирации, семейни конфликти и битка за бъдещето на целия град. Карл – милиардерът, който иска абсолютна власт. Карл не е просто бизнесмен в Новоприморско. Неговата история започва далеч от града. Той е син на американския милиардер Доналд Тръмп и майка българка. Като дете в Америка Карл живее в огромно богатство и получава всичко, което поиска. Но след голям конфликт с баща си, той решава да напусне САЩ и да замине при майка си в Новоприморско. По това време градът все още не е развит и Карл вижда възможност да докаже, че може да стане велик сам. За да покаже на баща си своите способности, Карл инвестира огромни средства и построява огромен златен небостъргач в центъра на града. Оттам започва да управлява своите компании и постепенно се превръща в един от най-влиятелните хора в Новоприморско. Карл иска да контролира града и да няма конкуренти. Най-голямата пречка пред него е компанията Фор Еврика на Бъди, екс-пиранър Томи Бен. Карл решава да използва всякакви средства, за да премахне конкуренцията. Elevator Top Masters – измамата в панелните блокове. Elevator Top Masters е стара компания, която официално се занимава с поддръжка на асансьори. Но зад тази фасада се крие измамна схема. Вместо да ремонтират правилно асансьорите в блоковете, включително блок Преспа номер 1, те нарочно ги правят да работят само за кратко време. След няколко дни асансьорът отново спира. Жителите се принуждават да събират пари за ремонт, плащат на ЕТМ, а техниците временно го поправят. След това всичко започва от начало. По този начин ЕТМ успява да измъми много жители и да натрупа огромни печалби. Компанията работи тайно с Карл. Той използва ЕТМ, за да контролира кварталите и да увеличава своето влияние. Войната на Бъди и Васил срещу Карл. Конфликтът между Бъди и Карл излиза извън границите на Новоприморско. Докато Бъди и сестра му Мими временно живеят в друг град, Бъди започва работа в нов завод, построен от Доналд Тръмп в квартал Трудослав. Работата и напрежението в завода създават много проблеми. Стресът води до голям конфликт между Бъди и Мими. След време Бъди разбира, че причината за всичко е този завод и решава да прекрати проблема. Една нощ той унищожава завода, което предизвиква огромен конфликт. Доналд Тръмп обявява Бъди за издирване и започва голямо противопоставяне. Тогава се намесва приятелят на Бъди, Васил. Вместо войната да продължи, Васил предлага мирни преговори. Благодарение на неговата дипломация се стига до историческо споразумение. Хубаво, Васко. Бъди и Васил сключват Съгласен съюз с съм да Доналд сме Тръмп. против Карла. Руините от разрушения завод стават за Бъди и Васил, Карл а lost in Доналд this Тръмп battle. се съгласява да им помогне в борбата срещу собствения си син Карл. Големият конфликт. Сега Карл е притиснат от всички страни. Аз сега ще покажа една чушка аз на тебе, Карле. Битката за бъдещето на Новоприморско тепърва започва.